на стената, до отворената врата на старата просторна кухня и наблюдавам как баба Жива бърка качамака в очуканата си чугунена тенджера върху старата печка на дърва. Името много и приляга. Мисля си, може би в него е тайната на нейната жизненост. Дребничка, но жилова. Със стара, нагорява кърпа е хванала здраво тенджерата с една ръка, а с другата стиска дръжката на голямата дървена лъжица. Докато си наника народна песен, бърка енергично обратно на часовниковата стрелка с гъстяващата се лека по лека царевична каша. Тихото припяване, равномерното потрепване на лъжицата и спираловидните следи, които оставя в гъстата смес, сякаш ме хипнотизират. Чедо, я вземи чайника и ми налей още малко вода, че тая пущина не мога да я оставя и за секунда. Прекъсва транса ми баба. Заобикалям я и заставам от другата и страна до печката. С друга стара кърпа хващам задръжката горещия, пълен с врява вода чайник и на тънка струя започвам предпазливо да ситвам вода в тенджерата. Кажи колко, баба? Притеснявам се да не излея повече, отколкото е нужно. Още малко, а така? Айде стига толкова. Нали виждаш колко е лесно? Напътства ме, баба. Има предвид, че следващия път аз ще правя качамака. От това бъркане ми се замута главицата. Реших да поседна и да почета. Старото тъмно-червено кресло с изплетеното каре върху него е толкова удобно, че не може да се сравнява с модерните дивани на мама. Взимам любимата ми книга с приказки. Разлиствам и какво да видя? Объркала съм книгата, но това не е книга. Това е албум с много стари снимки вътре, черно-бели. Как ли си измислили цветните снимки? Няма значение, това е друга тема. Не издържах на любопитството и попитах баба. Баба, това твое ли е? Изражението на баба сякаш се смени. Тя ме погледна право в очите, все едно се притесни, но след това май се досети какво е това и кротко седна до мен. Ех, бабо, какво намери? Леле, това е моят любим албум. Тук е скрито моето детство, моите спомени, моето минало. Стана ми още по-любопитно. Нямаше как да не я разпитам. Посочих едни много, много стари, почти скъсани снимки в края на албума. Трудно се различаваше дори какво има на тях. Баба, какво е това? Това са много стари и ценни снимки, баба. Спомен са ми от моите прародители. От тях съм чувала много истории, легенди, случки. Често ми говореха за времето, когато българите са били под турско иго. Страшно е било, баба, но хората са се справили. Втепяла ги е вярата и песните, баба. Все са се намирали бабите и момите по седенки песни да пеят. Yeah.
повече за тези страшни времена и реших да сменя темата. Баба много пее, постоянно тананика. Мисля си, че знае всички песни на света, но винаги съм се чудела. Бабо, бабо, коя е любимата ти песен? Много са, баба, но виждаш ли тази снимка? Тук сме с моите приятелки. На събор сме, пак пеем песни. Но знаеш ли, имам си две любими. Брестояне и една веселка песен за веселинка. Слушай, бабе, това са истински песни. Престояне, луки, дея, и ваши сестра, майка. Престояне, луки,
Тежък беше албума. Личеше си, че крие дълга история и много интересни спомени. А, бабо, много красота! Какво е това? Виждат се толкова много красиви цветя тук. Това не са просто цветя, баба. Това са билки. Тук с бабите празнуваме Енио ден. Знаеш ли, след няколко дни ще е празникът на слънцето и лечебната сила на билките. Правеше се Еньова буля, баба. Едно малко момиче обикаля селото и нивите и нарича момини китки. А бабите песни пеят и децата минават от Еньовски венец за здраве и благоденствие.
Разлистих поредния лист и какво да видя? Няколко снимки на жена и мъж. Баба леко се стъписа и издърпа обума от ръцете ми. Не, не, баба. Стига толкова разглеждане за днес. Бабо, моля те, хайде, разкажи ми. Защо се притесни? Това е дядо, нали? Баба се изчерви цялата, но събра смелост. Да, дядо ти е. Ей, баба, какви времена бяха. Знаеш ли, дядо ти, как ме задяваше по седенките? Очи не можеше да смъкне от мен. Ама и аз си бях хубавица. О, и мен па си от моя глас постоянно ме щипе и ми къса тетрадките и мама казва, че го прави, защото ме харесва. Така изразявали момчетата любовта си. Така е сега, баба. А какво беше? То беше за качки, бабе, за диряне. Цяло село обикаляше дядо ти, за да ме види макар и за миг. А и той беше красавец. Три муми беше подхванал наведнъж. Три? Учудих се аз. Този пък дядо ми... Три чедо. Okay.
Понякога не съм сигурна дали се шегува или е сериозна, но знам, че е природно интелигентна. Пра-пра внучка е на първата учителка в селото и макар самата тя да не се има за много учена, баба е умна по един особен, различен начин. Не е учила всичко от учебниците и новите онлайн платформи, а е знаела всичко от песните, от традициите, от историите, които са носени от уста на уста и вплетени в българските танци и музика. На 10-та страница от албума се виждат няколко големи снимки, пълни с красиви моми. Някои танцуват кръшни хора, други пеят. Дръж се земя, шок те гази. Пе изписано в долния десен ъгъл на страницата. Зачудих се, какво ли означава? Темпераментни са шопите, баби. Такива са и танците им. Пъргави са ситни стъпки. Шопската етнографска област, баба, е с едни от най-енергичните и бързи танци.
Не бях забелязала, че по-надолу надписът продължаваше. Дръж се земя, шоп те гази, с него се на глава не излази. Он като окне, цело село скокне, па като ритне, чак до небо пипне. Като друсне доле, разклати цело Софийско поле.
Ето тук, Чедо. Виждаш ли това, Коро? Това е копаница, бабе. При него играят предимно с краката. Живо и буйно е, Чедо. Играчите се държат за пояс и често водача извива Корото в различни посоки, при което се получават красиви фигури. Thank you.
бе бързо това хоро и тази песен, че албумът се свлече от ръцете ми. Бързах да го вдигна, докато баба не се ядосала. Сложих го пак на коленете си и страницата сякаш сама се бе отворила. Този път баба я нямаше на снимките. Баба, къде си тук? Не мога да те видя. Тук баби ме няма. Това са картички. Едно време нямаше телефони, SMS-и, компютри. Баща ми работеше такава работа, че се налагаше с мама много да пътува. И тя ми носеше картички от всички места, дето е била. Това е във Варненско, баби. Част от Добруджанската фолклорна област. Тук хората много ценели труда и нивите и това си личи и по танците, баби. Много от движенията на ръцете при мъжете имитират сеене, жънене, връзване на снопите и прибиране на реколтата. А жените използват плавни движения за ръцете, които изящно полюшват, сякаш са златните класове на Добруджа. Зачудих се доста дълго аз.
Северняшка, Чедо, танците там са вихрени, със свобода и лекота. Те препращат към едно откъсване от грижите, от ежедневието, от селската работа и се отдават на радост и веселие.
следващата страница имаше дълъг списък. Бабо, пак ли някоя рецепта за бабица? А, не, бабо. Това е списък с хора. Много обичам да си записвам хората. Те българските са много баби. Ето, например, виждай, чуй. Има над 90 разновидности. Но стига ти едно да знаеш чето. На Еленото си много добра. Я да видя сега как е дайчо. Нямах търпение баба да ми разказва още и още. Разлистих отново стария тежък албум и продължих с моите въпроси. Баба сякаш вече изморена или пък може би и досадих, и аз не зная, но тя продължи да ми разказва. Открих поредните красиви картички, подарък на баба, на които се виждат стари народни носии. Баба побърза да ми обясни.
Всяка фолклорна област има характерни муси и джери. Ето тук, виждаш тракийски муси. Мъжете танцуват забързано и динамично. Това изразява силата и мъжествеността на тракиеца. Жените играят по-бавно и плавно, с освободени движения на ръцете, изразяващи красотата и женствеността на момите. Oh,
Каква разходка само ми направи баба, почти из цяла България. Но не можа да се сдържа да не попитам: бабо, кое е любимото ти място? Всички български песни и танци са хубави, чедо, но има едни на сърце са ми – пиринските. Цветни и богато украсени са носиите. Пиринските танци са много разнообразни и пъстри, чедо. А ако знаеш момите как подвикват, най-хубаво си е в Пирина, бабо. Магия е Пирина. Thank you.
Чедо, Чедо, как ме върна в миналото? Какви спомени минаха през мен? Помня нашето пиринско село, Чедо, горе в планината, примамливо със спокойствието и тишината, с спретнатите бели къщи, с цветните градини, с песента на щурците, с аромата на сено, с многобройните стада, с многолюдните улици, изпълнени с глъч, песни и хора. Това е магия, Чедо, магията на моя роден край.